Здравейте, приятели! Аз съм Миро, а ви с канал Готвене за начинащи и в днешното видео ще ви покажа една рецепта с картофи и различни млечни продукти. Бих я нарекал запеканка с картофи, но става малко по-интересно и изключително вкусно. Дори бих казал, че доста напомня на пататника от моята книга Българска кухня в 4 сезона, само че съставките са в малко по-различни грамажи и се приготвя по малко по-различен начин. Между другото, за тези от вас, които не знаят, книгата излезе още през ноември месец, съдържа над 60 рецепти, всичките са тематични в сезоните и съм се постарал да събера така хубави български рецепти от бабините тефтери, както се казва. Може да я намерите във всички големи книжарници, както и онлайн в сайтът на издателство Българска история. Благодаря на всички, които вече са си я закупили. Изключително съм щастлив, че отзивите са почти на 100% положителни, което може само да ме мотивира и за следващата книга. Благодаря ви, а сега нека да готвим! Картофите заредих в студена вода с няколко щипки сол. Хубаво е да се сварят. Една идея преди да са напълно готови, тъй като след това трябва да ги обелим, да изтинат и да ги настържим. Ако вече са много преварени, ще станат по-скоро на пюре. Освен тях, за рецепта ще ни трябват около 200 грама краве сирене, 120-130 грама кашкавал, доста масло, което ще направи отгоре една перфектна златиста коричка, 3 яйца и около половин литър мляко. Естествено малко сол и за овкусяване, ако желаете, може да добавите чубрица, джоджан или пък през лятото пресен копър и магданоз. Докато чакам картофките да се сварят, мога да си подготвя сиренето и кашкавала, като ги настъргвам на едрата страна на рендето. С тях ще направим вътре в тавичката два слоя, т.е. ще наредим първо картофки, малко от сирената, пак картофки и пак сирена. А отгоре ще завършим с заливката и разтопено масло. Чупя трите яйца, овкусявам с малко сол и разбивам, след което добавям и прясното мляко. След като картофките вече са сварени, между другото е така много лесен начин да ги проверите, като ги боцнете с ножа до сърцевината. Ако излиза свободно или картофа пада от него, значи са готови. След като ги изплакнах с хладка вода, за да мога да ги държа, сега трябва и да ги обеля. Беля ги докато са още топли, след което ще ги оставя да се поохладят, за да мога да ги настържа без да станат на пюре. Поистиналите вече картофи настъргвам на едрата страна на рендето. Когато не са преварени, не би трябвало да се смачкват и да ви стават на пюре. След като настъргах картофите, си намазнявам малко една тавичка и започвам да редя пластовете. Както споменах вече, ще имаме 3 реда картофи и 2 реда с сирена и кашкавал. Гледам да не ги притискам много, за да си останат леко рехави. Поръсвам обилно от сиренцата и кашкавала. Както и съвсем малко, буквално 2 щипки джоджан, за да имаме все пак и някаква ароматна съставка. И продължавам с картофите. Слагам и вторият пласт от кашкавал и сирене. Отново стривам и малко джоджан. И завършвам с последните картофки. Разпределям ги хубаво, за да стане равен слой. И остана да залеем с сместа от мляко и яйце, между другото в нея може да сложите и малко черен пипер за аромат. Заливам и тя ще си попие надолу. Фурната ми вече загрява на 180 градуса, а тук в тигана си разтопих маслото, с което заливам нашата запеканка. Изглежда доста, но както ви казах, тук са 10, дори може би и 12 по-малки порции. Карвам във фурната. Ето по този начин изглежда нашето ястие след около 45 минутки общо във фурната. Пекох около 30-35 минутки на горно и долно печене с вентилатор, след което вече качих под горния телотан и включих на функция за запичане, за да получи този прекрасен тъмнозлатист цвят. Сега оставям запеканката да се охлади малко, за да мога да я нарежа и да ви я покажа и отвътре. След като запеканката вече се е поохладила и малко се е постегнала, мога да я нарежа. Както казах, тази тава е с тези количества на продуктите, горе-долу около 10 порции. За вегетарианците това може да си мине и като основно, а за месарите като мен си е перфектна гарнитура. Уха е страхотно от добавката на малко джоджан. Лятото, както споменах,
Може да сложите пресен копър и магданоз, също ще стане уникално вкусно. И сега, разбира се, трябва да опитам и да видя как се е получило. Картофите са се изпекли перфектно. Отгоре буквално са се запържали в масълцето, което наляхме, а вътре плънката не е безвкусна, защото имаме страшно много сирене и кашкавал. Горещо ви препоръчвам да опитате тази рецепта вкъщи, защото наистина се получава адски вкусно, а е супер простичко за приготвяне. Ако видеото ви е било от полза, споделете го с приятели, защото по този начин помагате на канала да се разраства и да достига до все повече нови хора, а и те ще могат да си приготвят тази страхотна рецепта. Ако искате да ми изпратите снимка, може да го направите във Facebook или в Instagram с готовите си ястия. Очаквам ви там. Чао и до нови срещи!